Здравей, аз съм Инка. Искаш ли да ти разкажа история за Слънчевата система? Слънчевата система е група астрономически обекти, включваща Слънцето и небесните тела, обикалящи около него планети, планети-джуджета, спътници, астероиди, комети, междупланетен прах и газ. Всички те са образувани при разпадането на молекулярен облак преди около 4,6 милиарда години. Най-масивни след Слънцето са 8-те планети. Техните орбити са почти кръгови и лежат приблизително в една равнина, равнината на еклиптиката. 4-те планети, най-близки до Слънцето, са Меркурий, Венера, Земята и Марс. Те са по-малки от другите и носят названието планети от земен тип или вътрешни планети. Съставени са главно от скали и метали. Следващите 4 планети са Юпитер, Сатурн, Уран и Нептун. Наричат се газови гиганти или външни планети. Те са помасивни и са съставени предимно от водород и хелий. Юпитер е петата по отдалеченост от Слънцето планета и най-голямата в Слънчевата система. Юпитер и другите газови гиганти в Слънчевата система, Сатурн, Уран и Нептун, са известни още като Юпитероподобни планети, планети-гиганти. Погледнат от Земята, Юпитер има величина от -2,94, което го прави най-яркият обект на нощното небе след Луната и Венера. Това беше всичко за днес. Не забравяйте да харесате клипчето и да се абонирате за канала с камбанката, така ще получавате известия за нови клипчета на нашия канал. До нови срещи, приятели!